Продължаваме с криминалния сюжет от последните дни. Въпреки оперативната информация на МВР, че простреляният в неделя вечер Митко Русия има престъпен бизнес, той не е нито осъждан, нито има криминални регистрации. Припомням, че Димитър Стоянов и сина му бяха простреляни на охраняем паркинг в квартал Младост. Приятелка на 50-годишния мъж заяви пред Нова, че той е пенсионер по болест и няма врагове. Да видим още обаче в репортажа на Мартин Керефейски и влизаме в разговор тук в студиото. След 19 часа на охраняем паркинг в близост до болница Света Анна. 50-годишният Димитър Стоянов спря Митко Русия, имал абонамент и редовно оставял колата си там. Малко след като паркирал, срещу него и 20-годишният му син е открита стрелба. Димитър Стоянов е прострелян с два куршума в корема, а куршум пронизва сина му в челюстта. Часове след инцидента паркингът, на който са простреляни двамата мъже, остава затворен. Както тук, така и пред входа на болницата има дежурен екип на полицията. Дойдоха сами. Да. Чухте ли нещо вие от тук? Не. Прияти са в реанимация, направени са им спешни операции, след които обаче остават с опасност за живота. Пред болницата успяхме да разговаряме с близка на простреляните мъже. Само пред Нова тя разказа, че Стоянов няма врагове. Ще имате ли възможност да ги видите тази нощ? Не пускат никого. Тоест в момента са в реанимация. Това е трети опит за покушение срещу Димитър Стоянов. Предишните са през 2013 и 2016 година. Стоянов е стар познайник на службите. Основната му дейност в миналото по оперативна информация е сводничество, а през последните години според източници на Нова се занимава с лихварство и посредничество при уреждане на финансови взаимоотношения. Според приятелката му няма нелегални дейности и от години е пенсионер по болест. Предишната му стрелба не съм била с него, така че нямам никаква информация. А той с какво се занимава? Пенсионер по болест. А преди това няма нещо, което да подозират? Знам какво се занимава преди това. Доколкото има информация, никой нищо не е видял. Нямам никаква информация за разследващото, докъде се стига. При акция силоваците на ГДБОП и баретите през декември 2011-та Митко Русия и трима негови приближени бяха арестувани за рекет, изнудване и малтретиране на млади жени. Въпреки това, към днешна дата Митко Русия няма нито криминални регистрации, нито присъди. За новините на Нова Мартин Керефейски. Поканихме нашите колеги Кирил Борисов, журналист от 24 часа, когато включваме сега на пряката ни линия, а Захари Белчев, колега журналист от Телеграф, е тук при мен пък в студиото. Здравей на теб. Радвам се отново в същия формат да ви видя. Този път обаче Кирил ни бойкотира и е далеч от студиото, но ще го очакваме малко по-късно. Със сигурност ще продължат криминалните новини. Да, много набързо трябва да проведем този разговор. И спираме аз да говоря и директно давам думата Захари първо на теб в студиото. Като лица, познати ли са ви тези лица? Въпросният човек Митко Русия с прякор Русия няма криминални регистрации. Познаваш ли го ти обаче, имам предвид не лично, познайник ли е в криминалната хроника? То както завърши репортажа, той е известен от тази акция силоваците, която беше преди 10 години някъде. Тогава изнудваха проститутки в Младост и Студентски град. Смисъл такъв да им плащат, да им се отчитат на този Руси и на още трима човека. Валтера, Дебелия и още един го му забравих пряко, Рай Бидона. Но това са си такива от Младост, квартално ниво мъже, да ги кажем. И сега дали има регистрации, колко е регистриран, факта, че не е осъждан този човек. Няма врагове. Ами къде това... Къде можеш да се крият подбудите за това покушение? Със сигурност най-вероятно става въпрос за някакви финансови взаимоотношения. То от репортажа се видя къде е стреляно, там къде е паркиран на джипа на тази бензиностанция. Това има като офис, те там се срещат редовно. Това е точно на Цариградско шосе. Предишния път, когато се стреля и по него, пак е било в същия район. Това си от Младост, общо взето от квартала, хора, които си имат взаимоотношения. Добре, Кирил, бързичко да те чуя и теб, и нашите зрители да те чуят. И приключваме разговора, за съжаление. Както каза и Захари, това е човек с влияние в своя си квартал. Много има такива. Тук типичното е, че с сина си. Наскоро, преди 2-3 месеца, също стана такъв инцидент между лихвари в един друг квартал от края на София. Там също имаше баща и син.
които участваха в побой и престрелка. Интересното е, че при хора като Димитър Стоянов, така наречения Митко Русия, никога не е само едно престъпление. Той е регистриране за сводничество, за хватство. От такива хора обикновено се занимават с широк спектър от престъпна дейност и не рядко се използват като информация в Министерството на вътрешните работи, защото познават много хора и възможно е заради това толкова време да му се е разминавало, но рано или късно такива герои се намират майстора. Ето, това е пореден опит за покушение срещу него. Лошото е, че сина му е въвлечен в тази история. И се надяваме, че ще бъска това. Дано, ще очакваме. Захари, финални думи, разбира се, подробностите нашите зрители да следят и в новините. Да, не се изключва тази хипотеза, че е възможно да е бил информатор и извън тези финансови взаимоотношения, просто да е натопил някой неудобен и той пък да му отмъщава сега. Връзка между този случай преди няколко месеца, който спомена Кирил, този в модерно сега? Предградие ми... Или не? Не мислиш, че има по линия нещо на някакво лихварство, като нещата, случаите си приличат, но пряка връзка не виждам. Добре. Благодаря ти много, Захари, за това, че дойде тук, отдели от времето си през днешния ден. Със сигурност и теб те чака работа доста. Захари Белчев от Телеграф и Кирил Борисов, колега журналист от 24 часа, в разговор за последните криминални събития, за които ви информираме в новините. Подробности по този случай гледайте в новините. Останете с програмата на Нова Нюз.